Хороскоп Стрелец 2025. Година на дълбоки промени и сериозно отношение. 2025 година ще бъде година на значителни трансформации и нови перспективи за представителите на зодия Стрелец и тези с асцендент Стрелец. Тази година ще изисква от тях да бъдат адаптивни и отворени за промяна, като същевременно следват своята интуиция и цели. 2025 година ще изисква от стрелците да изоставят присъщото си безгрижие и да се постараят да бъдат дисциплинирани и съсредоточени, като ще им се наложи да бъдат доста по-сериозни за сметка на забавленията. През май Сатурн ще навлезе в Овен за около 2 години и половина, активирайки техния пети дом, домът на творчеството, любовта и личните изяви. Този транзит ще постави акцент върху изразяването на индивидуалността и ще насърчи стрелците да преоткрият своята уникална същност. Юпитер, който ще се премести в рак през юни, ще активира осмия дом, домът на трансформацията и дълбоките промени. Това влияние ще помогне на стрелците да се потопят в лични прозрения и да изследват неизследвани територии в емоционален и духовен план. Кариера и финанси. В професионалната сфера 2025 година ще предложи както предизвикателства, така и възможности за растеж. Транзитът на Юпитер в 8-я дом през юни ще донесе шанс за промяна и развитие в кариерата. Някои стрелци могат да обмислят нови посоки, които включват задълбочени изследвания, работа в сфери свързани с инвестиции или финанси, или дори проекти, изискващи детайлен подход. Този период е подходящ за стратегически ходове и инвестиции, но е важно да се преценява всяка стъпка внимателно. Финансово годината ще е благоприятна, но ще изисква дисциплина и разумност. Очакват се ползи от дългосрочни инвестиции или дори неочаквани приходи, но е важно стрелците да избягват излишните рискове. Подобренията в материалното положение ще дойдат с осъзнатост и ясни цели. Планирането и добрата финансова стратегия ще помогнат да се избегнат ненужни разходи. Любов и взаимоотношения. През 2025 година стрелците ще изпитат обновление в личните си взаимоотношения, особено поради транзита на Сатурн в петия дом. Този транзит ще направи любовния живот по-сериозен и целенасочен. Време за изграждане на стабилни връзки и за изследване на истинските чувства. Някои стрелци може да се изправят пред трудности, които ще ги накарат да оценят по-дълбоко своите отношения. Особено тези, които не са основани на стабилна основа. Сатурн ще ги подтиква да търсят партньорства, които са изградени на взаимно доверие и подкрепа. За необвързаните стрелци годината ще предостави възможности за срещи с нови хора. Но е важно да не се прибързва. Това ще бъде време, в което ще търсят качества като искреност и лоялност, вместо да се фокусират само върху приключенията и емоциите. Здраве. През 2025 година здравето ще изисква повече внимание и грижи, особено през втората половина на годината. Юпитер в 8-я дом ще насърчи стрелците да погледнат на здравето си по-задълбочено и да обмислят дългосрочни решения, свързани с физическото си състояние. Стрелците трябва да обърнат внимание на баланса в ежедневието си, избягват прекаленото натоварване и стреса. Включването на повече физическа активност и здравословни хранителни навици ще бъде ключово за поддържането на добрата форма и енергия през годината. Психично здраве и благополучие. 2025 година ще бъде период, в който стрелците ще имат възможността да развият своята вътрешна сила и устойчивост. Юпитер в 8-я дом ще ги подтикне да изследват дълбоките си емоции и да преодолеят страховете си. Това е година за вътрешно израстване, когато стрелците ще открият скритите си ресурси и ще се научат да контролират реакциите си на стрес и несигурност. Психичното благополучие ще бъде постигнато чрез работа върху собственото съзнание и нагласа. Установяването на вътрешен мир и хармония ще бъде ключово за успеха и устойчивостта на стрелците през годината. Търсенето на подкрепа от близки и участие в практики за управление на стреса
ще им помогнат да поддържат психическа стабилност. Образование. През 2025 година стрелците, които са ангажирани с образование, ще могат да постигнат значителни успехи, особено ако насочат вниманието си към задълбочено разбиране и анализ на материалите. Сатурн в петия дом ще ги подтикне към по-задълбочено и целенасочено учене, като ще изисква сериозност и отдаденост. Тази година е идеална за постигане на високи резултати, ако стрелците се ангажират със сериозна подготовка и постоянство. Аспирациите за висше образование или специализация ще получат допълнителна подкрепа, но усилията трябва да бъдат насочени към концентрация и самоорганизация. Академичните постижения ще зависят от постоянната работа и изградената основа, която стрелците поставят сега. Заключение. 2025 година ще бъде година на израстване и трансформация за зодия Стрелец и тези с асцендент Стрелец. Сатурн в петия дом ще ги насърчи да се ангажират с отговорни и дълготрайни връзки, както и да подхождат сериозно към творческите си стремежи и личните си проекти. Юпитер в осмия дом ще ги подтикне към дълбока трансформация и ще им помогне да постигнат по-голяма увереност и стабилност, както в личен, така и в професионален план. Това е година за изграждане на по-зрели и устойчиви взаимоотношения, за изследване на вътрешния свят и за установяване на по-добър баланс между емоциите и рационалните решения. Стрелците ще открият нови хоризонти и ще преживеят нови възможности, които ще обогатят живота им. С правилната настройка и ангажимент към своите цели, 2025 ще бъде година на успех и вдъхновение за тях.